Специално за зрителите, които не са наясно с философските тънкости. Първо, преди да се гмурнем в дълбокото, ще ви обясня всичко много просто. Нека ползваме метафората на компютъра и софтуера. Ние всички боравим с някакъв хардуер и инсталиран софтуер. Представете си, че според египтяните всичко живо и мъртво оперира в този свят посредством определен софтуер, заложена програма. И след смъртта на човека има възможност, въпреки че материалната съставляваща е вече извън строя, идеалната съставляваща, софтуерът, да се премести в място съставено само от софтуер. Но за да се осъществи това преместване, трансфера на данни трябва да се случи с помощта на друг мощен хардуер. И този мощен хардуер, мощен компютър. Открий цялото видео в YouTube канала на Славейко Йорданов. Плейлист. Културна одисея на човечеството.